It's Beer Club. В днешният епизод ще представя бирата Бернард Сватечни лежак. Бернард Сватечни лежак е бира, която се произвежда от семейната пивоварна Бернард в Хумполец, Чешка република. Тя е непастеризирана, светла лагер бира с балансирана горчивина, изразена резливост, хмелов аромат и богата пяна. Бирата е частично филтрирана, благодарение на което продължава да ферментира в бутилката. Ако сте любители на хубавата качествена лагер бира, то Бернард Сватечни лежак е бира, която задължително трябва да опитате.